Така, госпожица, кое е първото нещо, което трябва да направите преди да потеглите? Ами, да се погледна в огледалото. Че съм прекрасна. Не колежке, колана слагаме. Колан ли? Ама аз не нося колан. Нищо чудно, че ми паднат постоянно дънките. Този колан, госпожица, не колана за дънките ви. Че вие бък бъдете по-точен. Добре, сега запалете колата. Ама не, как ще палим колата? Няма ли да ви трябва? С ключа, бе, момиче, с ключа. И сега? А сега включваме фаровете. Това го знам как става. Еха, какви фарове! Откъде ги взехте? От Xenon BG, сега хайде да продължаваме с тръгването. Много благодаря. Намерих ги! Даже са близо до нас. Ама чакайте, къде отивате? Не сме приключили с изпита. Откри го! Ама чакайте, още не сме започнали с тръгването.